Невинна си гледам те, таман за гушкане. Да ти вярвам трудно е, лъжеш с очите, с цяло не. Кой ти каза ми се правиш така? Иска си да го поемаш от тебе. Правиш списък на анализа, аз си казвам на Остави ме, нищо не разбираш, как боли от обич да умираш. Болка е по-страшна и от рада, като гледам моя син да страда. Дива, дива като пантера, пантера, става в ръцете ти, дива пантера, пантера, ме правиш ти като пантера, папа пантера, хищна като теб. Когато аз избухвам, ще мълчите, да, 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 когато леко ден се хващам ритъма, да, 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 как, what the fuck, what the fuck. Мило, обичаш ли ме още? Бейби, обичаш